началото на прогимназията аз започнах да се опитвам да пиша свои неща. Дойде в нашия клас Веселин Андреев, поета, и той, учителката ме помоли да прочета някакво свое стихотворение. На него му хареса и ме покани и съм общувал с него. Ходил съм в дома му, нещо като уроци по писане на поезия. Това първи ви контакт ли с поет, да кажем? Това е, може би, първия контакт с професионален поет и след това с Радой Ралин, с когото много се сближихме и до края на неговия живот поддържахме тази близка връзка. Той беше, колкото и да е ироничен и остър в много неща и много топъл човек. Започнах с поезия. Оттам дойде и интереса ми към литературна критика, литературно изследователство. И моя първи и най-важен, най-голям учител в изследователската дейност, професор Марко Минков, големия български шекспировед, всъщност отчиташе това за моя изненада, защото обикновено в изследователските кръгове се гледа с подозрение на човек, който пише собствени неща. Много ценя моите предходници и мисля, че нищо не бих постигнал, ако не бяха те преди мен. За сонетите в превод на Свинтила са се говорили много лекомислени неща. Обвиняваха го, че е превеждал от преводите на Маршак, че нещата са много отдалечени. Това не е вярно. Ако човек се зачете в тези преводи внимателно, ще види, че те са направени много сериозно и с много добра връзка с оригинала. Разбира се, той се е учил от други преводачи и понякога е и заимствал от тях. И много важно е, че един човек успя да направи всичките драми на Шекспир, един неслучайен поет български. Аз се възхищавам на това, което е направено. Това не ми пречи да не забелязвам недостатъци, разбира се. И недостатъците са на това, което е направено до сега, както при Свинтила, е в посоката на едно опоетизиране на материала със средствата на познати у нас приеми, които са много вътрешни на тези хора, които го правят. То личи в тяхното творчество, особено при Валери Петров. Моето желание е било в трагедиите, където ми се струва, че успеха на Валери Петров не е толкова голям, колкото в комедиите, да предложа някакъв вариант, който ми се струва, че по-пълно обхваща това, което Шекспир е направил в поетичната драма. По-пълно и по-точно. Дали съм го постигнал, вече въпрос, който ще обсъждат други хора, не аз. Но това е било моето желание и трябва да ви кажа, че не съм го направил лекомислено и прибързано. В колко време работихте като цяло? То може би даже това е цял живот, но все пак по-конкретно. Цял живот е точно казано. Още когато Валери Петров превеждаше Шекспир, аз превеждах Чосър по едно и също време, кентербърийските разкази. Ние общувахме. И той знае, още тогава съм превеждал неща от Хамлет. Никога не съм имал колебания какво правя и какво ще правя през годините. И то беше да изследвам литературата на този период, който е свързан с Шекспир. Занимавал съм се с творчеството на Кристофър Марло, може би най-големият поет и драматург от Шекспирово време след него.
негов съвременник, роден в същата година като Шекспир и според мен притежаващ талант, който не отстъпва на Шекспировия, но този човек е имал лошата съдба да бъде убит на 29 годишна възраст и ни е оставил 6 велики пиеси, но не повече. Шекспир е живял до 52 годишна възраст и ни е оставил близо 40 пиеси. За Шекспир има доста сведения. Повече отколкото за много негови съвременници. Повечето от нещата, които се измислят от литературни, аз бих ги нарекал врачки, защото това не са истински изследователи, в тази област са абсолютно неоснователни, измислици, скроени с бели конци много често. Но наистина има една загадка при Шекспир, как може един човек, който излиза от такава среда, все пак ниско образована среда, сравнително, не от високите кръгове на тогавашното общество, да е акумулирал такава световна култура, защото ние виждаме в неговото творчество. Тя от всякъде прозира. Да. Как е възможно това да е станало? Но много невъзможни неща са станали в епохата на Ренесанса и достатъчно е да се обърнем към другите великани на тази епоха, за да видим, че при всеки от тях има такава загадка. При Сервантес не по-малко. Да, при Сервантес аз си мисля, че Сервантес е един пример за това как едно литературно произведение може да бъде много по-голямо от автора си. При Шекспир не знаем дали е така, но и при него може да е така. Въпреки че Бен Джонсън, да речем неговия съвременник, говори с невероятно уважение за този човек, който уж според някои изследователи не е съществувал. Бен Джонсън знае по-добре дали той съществува или не. С много голямо уважение, пиетет, респект и с обич говори за него. Той го и рисува като човек, какъв е неговия характер бил. А Бен Джонсън е много строг критик и много рядко раздава похвали. Така че тук има напоследък, да речем, един руски автор, Иля Гилилов, написа една книга, която в България получи много широк резонанс, не знам защо, в която той твърди, че Шекспировите произведения са написани от двама млади хора, мъж и жена, аристократи, разбира се, защото не може да бъде един представител на сравнително дребната буржуазия, производител на такива текстове. Това е много интересно, защото предходниците на Гилилов в Съветския съюз твърдяха тъкмо обратното, че Шекспир показва силата на народния дух. А тук с обръщането с срутването на Съветския съюз и съветската идеология, изведнъж точно обратната теза се застъпва и то по един доста неубедителен начин. То е, може би, в известен смисъл и търсене на някакъв ефект, малко сензация, малко може би защото има тази загадка и около нея се въртят непрекъснато хора, които се откриват нови и нови кандидати за славата на Шекспир. Но вероятно има някои неща, които така няма да можем да открием и да... Няма да можем. А и толкова ли е важно това? По-важното е, че разполагаме с целият този корпус от невероятни текстове. За мен лично е твърде безинтересно кой е този човек, който е написал тези неща. Ние никога няма да можем да го опознаем през тези 4 века, които са отминали до край. Дали всичко е вече ясно? В смисъл,
всичко ли е открито като сведения, като историческа документация? Дали няма още евентуално някъде нещо, което би могло да пролее допълнителна светлина върху него? Да, откриват се нови и нови неща, но повечето неща, които са сигурни и са документи, са проучени много добре и най-добрият специалист, вече покойник в тази област, седяли в тази стая преди много години, е професор Самуел Шонбаум, американски професор, който издаде документалния живот на Шекспир. И това са всички документи. И документите са там, и коментарите по тях са там.